За целия свят е доказано, че най-дълго и най-добре живеят пациентите, които са лекувани в профилирана, специализирана онкологична мрежа. Само на такива места комплексната услуга е изцяло обезпечена. Трите основни метода са на лице. Пациентите се обслужват от онкологичния комитет. Мултидисциплинарно, персонализирано лечение им се предлага. Всичко това в Пловдив и в тия 37 общини, за които ние отговаряме, няма алтернатива, няма аналог. Нито една друга болнична структура не предлага така синтезирана и специализирана тази услуга. Грехота е след една 63 годишна традиция и капитал в този опит, който сме добили, да бъдат зачеркнати с лека ръка в името на някакви реформи с неясен изход. Аз не мога да проумея след 27 години работа в този център, кому е нужна тази ликвидация. Не на обществото. Обществото е доволно, ние се грижим за неговите членове. Няма семейство, което да, поне един от членовете да не е бил болен и да не сме били в контакт с него и да се грижим и да помогнем с каквото можем. Така че на мен не ми е ясна целта на всичко това. Ако някой знае тази цел, много моля да ми обясни, да мога да разбера, но за мен това е непонятно и безумно. То е безмислено е просто. Нашите пациенти са съвременните герои. Съвременните герои в никакъв случай не са тези, които имат всичко, които могат всичко в материалния свят. Съвременните герои са нашите пациенти. И ние заставаме тук от тяхно име в момента. Защото не желаем те да бъдат замесвани в подобни, бих казала, направо гнусни кампании. Имам голямото удоволствие да говоря за онкологичен диспансер Пловдив, който е създаден през 1952 година, който е най-големият диспансер в Република България, който е изграден от високо специализирани комплекси от здравни заведения. Значи това не е някаква си обикновена болница, нали, която прави нещата по стандартния ред, а една специфична болница, в която има комплексно лечение на нашите заболявания. Такова е естеството на нашите заболявания. Пловдивската общественост, а и обществеността на Република България, трябва да знае, че ако ние имаме успехи в лечението на онкологичните заболявания, а българската онкология има такива успехи, това се дължи именно на комплексния метод на лечение на нашите пациенти. Алергиите най-общо са един погрешен, сбъркан отговор на нашата имунна система към неща, които нормално съществуват в околната среда. Било то акари в домашния прах, било то полените, които в момента са хит, било то към различни храни. Всъщност нашата имунна система е решила до някъде задачите с това да се бори с микроорганизмите и паразитите и вече е останала бездействие, тя насочва своя отговор, и то бурен отговор, към неща, които нормално не ни застрашават като индивиди, но тя си реагира на тях. А защо нараства? Ми това си е всъщност, как да кажа, като страничен ефект на нашия модерен начин на живот. Защото начинът, по който ние живеем, е много по-различен от преди, да речем, един век. Има много повече химизация, има много повече стерилизация, най-общо и в домовете ни.
Така че химията, която ни обгражда с въздуха, в храните, които консумираме, също е причина за този отговор на нашата имунна система. Имунната система е по-силна като реактивност при по-младите индивиди, и затова тя е по принцип по-честа алергията при младите хора. Докато с възрастта имунитета ни отслабва и там преобладават съвсем други заболявания, каквито са злокачествените заболявания. Когато се появи алергична реакция в млада, в детска възраст, след това с напредване на възрастта на индивида отшумява ли това състояние или напротив засилва се още повече? Няма правила. Има, разбира се, болести, които се срещат с по-голяма честота и преимуществено в детска възраст, и такива, които се срещат при по-възрастни пациенти в зряла възраст. А ако трябва да говорим за типичните детски алергии, всъщност ще започна с атопичния дерматит, за да ви покажа, че ако неговата честота в детската възраст е около 20%, то с възрастта тя намалява между 1 и 3. Тоест това е една болест, която се среща преимуществено при младите организми, при децата. Интересно е, тя самата болест е много интересна, много сложна, много фактори играят роля за нейната същност. Основното тук е пак предразположението на определеният индивид. Обикновено има ген за атопични, т.е. за алергични заболявания. Нарушена е една бариерна функция на кожата, защото всъщност кожата това е тази бариера, която отделя нашите организъм от околната среда. Там липсва един белтък, това е всъщност вродената част, като в неговото изграждане участват повече от 30 гена. Представете си какво означава това, колко сме сложни. 30 гена, за да се изгради една нормална бариерна функция на кожата. При тези дечица този ген е сбъркан, липсва един белтък. Тази кожа е по-суха, обикновено те се раждат с по-суха кожичка, с едни плаки по буските, зачервени, сухи, залющени буски, плаки върху космената част на главичката, така наречените млечни крусти, които се задържат по-дълго време. Много често те се подсичат и от памперси, не понасят памперси, което пък се интерпретира като алергия към памперси. Когато е тежко проявено това заболяване, то е свързано с много силен сърбеж, което нарушава качеството на живот значително, нарушава качеството на сън, и оттам тези деца са по-неспокойни, не растат нормално, защото пък растежният хормон се отделя по време на сън. Така че първите прояви на това заболяване започват още в ранната детска възраст, и то в кармаческият период. По-късно в живота, в зависимост от това дали имаме и друго алергично заболяване, дали този атопичен дерматит се свързва и с хранителна алергия, защото при тежките му форми 50% от децата имат и хранителна алергия, по-нататък имат и алергичен ринит и бронхиална астма, за съжаление. При тях еволюцията на болестта може да бъде сериозна. Така или иначе има тенденция да намаляват оплакванията и да променят характеристиката си. Така, например, за деца до 12 годишна възраст промените вече не са по буските, те са по типичните сгъвни повърхности на крачетата и на ръчичките, т.е. в лакътните, в задколенните ямки, а при по-възрастни хора се включват и периорбиталната, т.е. зоната около устата, клепачите, засягането на врата и така нататък, като алергията не е задължителна. Може да има алергия към, както казах, към храни, особено при тежките форми, може и да няма такава. Другата типична за детската възраст алергия, това е хранителната алергия. Тя е всъщност много по-честа при децата и отново започва още в кармаческа възраст. Най-често, за съжаление, алергията към протеините на краве мляко. Хубавата новина е, че тя се израства. При 80% от децата тази алергия се израства около 7-8 годишна възраст. На втора по честота е хранителната алергия към яйчения белтък и яйчения жълтък, към пшеницата, към соята и към фъстъка. Интересни факти има около хранителната алергия.
като че ли има тенденция честотата и да нараства. Даже имаше едно проучване в Щатите, според което около 35% от хората докладват за хранителна алергия. Тоест, те възприемат определени оплаквания като израз на хранителна алергия, но тя се доказва само в около 3%, защото всъщност доказването и не е много лесна работа. Когато има големите, видимите симптоми, като да речем един обрив или един отук, или един започващ алергичен шок, тогава нещата са ясни. Но тя не винаги протича с толкова фрапантни и агресивни оплаквания. Примерно хранителната алергия може да протича с едно минимално възпаление на чревната лигавица или на лигавицата на стомаха. Тези дечица могат да имат известен дискомфорт, малко повече газове, малко повече киселини, болки, понякога малко слуз в изхожданията, понякога рядки изхождания, но те минават като че не толкова забелязано. Но така или иначе тази хранителна алергия, тя си поддържа едно възпаление в чревната лигавица, което е входна врата за много други алергени, което всъщност понякога свързва и с наднормено тегло дори, защото така усвояваме много повече хранителни вещества. Т.е. пропускливостта на чревната лигавица е променена. Така че не винаги тя е толкова ясна и може би в голям процент от случаите остават недиагностицирани. Бронхиалната астма ли е обаче най-тежкото алергично състояние, което може да се забележи в детска възраст? Може и така да се каже. Бронхиалната астма също започва в детска възраст. Зависи колко тежко протича обаче тя. Защото тя пак е едно заболяване с много лица, с много различни форми. Има деца, които свирят основно в хода на вирусни инфекции, т.е. тяхната астма по принцип е с по-добра прогноза, които не са алергични към основните алергени, като прах, плесени, полени, домашни любимци. Има деца, които правят пристъпи само по време на физическо усилие, т.е. това е друга форма, характерна за детската възраст особено. Астма отключена от физическо усилие, т.е. тези деца правят пристъпи основно по време на физическо натоварване. Разбира се, могат да съществуват и комбинации от тези отделни форми на бронхиалната астма. Има деца, които влошават астмата си и по време на вирусни инфекции, които имат пристъпи и при физическо усилие, които са алергични и към прах, и към домашни любимци, и към полени, т.е. съответно пристъпите им се предизвикват при контакта с тези алергени от околната среда. Това са вече така сериозните симптоми на астмата. Астмата също е така много-много интересно заболяване, защото на него не се гледа вече като на едно заболяване, а като на сбор от няколко с различни особености. И ние търсиме всъщност точно това да охарактеризираме типа на астмата, за да намерим най-доброто лечение, най-добрия подход. Кои деца са така особено алармиращи за нас и за кои ние наистина се стремим до дупка да полагаме усилия, да не еволюират към астма или да не остане астмата не разпозната и не лекувана. Обикновено това са децата, които все пак имат родители с това заболяване, които започват живота си, ето както казах, с един атопичен дерматит, т.е. проблем на кожа, които започват да имат симптоми на хранителна алергия. Т.е. това са децата атопици, както ние ги наричаме, при които е наличен този ген, това предразположение да развият тази нозологична единица. И когато започнат да правят първите свиркащи епизоди, защото при астмата има недостиг на въздух, свирене и кашлица, обикновено това се случва в хода на някой вирус. И ако никога повече не се повтори, ако няма този бекграунд, ние няма да му обърнем особено значение. Но едно дете, което има атопичен дерматит, което има хранителна алергия, което киха търкано слето, което има родител с астма и което за трети път свири в хода на вирусна инфекция, със сигурност това е един бъдещ астматик и ние правим всичко възможно те рано да бъдат разпознати, рано да бъдат насочени към специализираните кабинети и при тях наистина да настояваме за едно адекватно лечение, за да може този бял дроб да расте здрав. Между другото, в момента сме в месеца на астмата, май месец е обявен за месец на астмата в световен мащаб. Така че всичко, което можем да правим за лечение на детската астма,
е добре да го правиме, добре личните лекари да насочват при съмнение, особено пациенти, които имат такава предиспозиция, т.е. имат ген за такава болест, да бъдат насочвани своевременно, за да бъде адекватно лечението на това сериозно заболяване. Колко често се случва да речем да сбъркаме един алергичен ринит с една поленова алергия или неликуван ринит да доведе и до по-сериозни състояния, дори до отключи астма? Алергичният ринит всъщност е най-честото алергично заболяване. Както казах, той е в 20% от населението. Много често се пропуска. Въпреки, че е сериозно заболяване, защото всеки един от нас е бил с остра хрема поне 7 дни в годината и знае какво значи да спиш с запушен нос, така или иначе тези хора някак се също подценяват оплакванията си. Поленовият ринит е всъщност част от алергичният ринит, защото алергичният ринит може да бъде към много неща. Определена така категория от хората се страдат от един подчертано запушен нос. Т.е. носа е блокиран, там нямаме особени кихания, сърбежи, просто един гъст секрет, който обикновено се стича назад към гърлото. Другата група, те са така наречените кихащи, при които, както е при поленовия ринит, там водещото е сърбежа, кихането, един воднист секрет при среща със съответният алерген. Риск има, защото нелекувания, неразпознатият алергичен ринит, който всъщност много влошава и той сам по себе си качеството на живот, е рисков фактор за астма. 50% от хората, които имат алергичен ринит, включително и децата, развиват бронхиална астма. Така че риска е много голям и е добре той също да бъде разпознаван и адекватно лекуван, за да предотвратим, доколкото е възможно, тази еволюция от алергичен ринит в астма. А в така аспекта на случващите се събития, значи ако трябва да го подредя в тази скала, първо започваме с атопичния дерматит, половината, казахме, имат хранителна алергия, след това започват и да кихат и да търкат нослето, т.е. оформят симптоми на алергичен ринит и оттам еволюират и в бронхиална астма. Не е задължителна, разбира се, тази последователност, но това е частотата и хронологичният ред, естественият на алергичните заболявания в детска възраст. Традиционната медицина основно използва антихистаминови препарати. Подходящи ли са обаче друг вид алтернативни лечебни способи? Зависи за какво говорим. Значи астма не се лекува с антихистамини, с противоалергични таблетки и там трудно работят и другите способи, като хомеопатия, като диетичен режим. Да, то има значение, диетичния режим, ако има, разбира се, хранителна алергия. Но
Нещата, които работят при алергиите, първо ние трябва да сме сигурни към какво е алергичен съответния пациент, за да може максимално, доколкото е възможно, да го отстраним от ежедневието му. Дали това е котка, дали е мляко, дали е яйце или е полен, има какво да се направи в тази насока. Всичко, което е свързано с подобряване на белодробната функция, примерно ако говорим за астма, като йога, като занимания на открито, но на чист въздух, там където наистина няма всъщност организма да бъде наситен с вредни фактори, имат значение. Дори ние на всички деца препоръчваме да имат спорт. Идеалният спорт за плуването е плуването при децата с астма. Така че всичко, което помага за нормалното развитие на белия дроб, изолирането от обстановка на пушачи, защото, за съжаление, много родители пушат пред децата си, всичко това работи. Всичко, което, разбира се, помага на съответният пациент, като позитивно мислене, като въздействие, защото имаше занимания с йога доста в интернет, които отчитат много добри резултати. Имаше проучвания също и за китайска медицина под формата на акупунктура при астматици, които също отчитат добри резултати. Аз съм за всякакъв вид лечение, което помага. В никакъв случай не мога да подкрепя нещо, с което се спекулира, защото една астма с хомеопатия няма да мине. Можем ли да кажем, че фактът, че живеем в динамично време, замърсена околна среда, е основна причина за развитието на алергичните състояния като цяло? Това е така. Това е така. Замърсената околна среда, но не само като замърсеност на въздуха, замърсеност на почвата, замърсеност на храните, използването на много повече химия при обработването на тези храни. Плюс това, че наистина това, което казах в началото, нашия имунитет трябва да реагира на нещо. Той не може да бездейства. Справил се с инфекцията, той превключва точно към тези автоимунни заболявания. Започва да прави антитела към нормално съществуващи неща, към собствени тъкани. И това са болестите на съвремието. И най-лошото е, че частотата им изключително много нараства. Алерголозите от цял свят правят опити да измислят нови неща за превенция. Правят се много-много неща в тази насока по отношение на хранителни добавки, които могат да се включват. Има много съобщения за включването на пробиотици и пребиотици в хранителният режим. Още на майката, която носи плод застрашен от алергии, ранното им включване още в кърмаческата възраст, хранене по типа на повече антиоксиданти и повече омега-3 киселини. Тоест работи се за превенцията, но в никакъв случай не може да се каже, че да, измислихме начин, с който да намалиме алергиите. Сложен е, проблема е много сложен. И за съжаление ще се задълбочава, може би, все повече и повече. Да, за съжаление частотата на алергиите растат. Ако сега, да речем, всеки трети човек има някаква алергична болест, се очаква до 2050 година това да скочи вече на много. Почти всеки да има някаква алергична болест. Имам предвид не всички да са струпани при един човек, но един човек ще е с алергичен ринит, частотата му в момента е 20%, един човек ще е с астма, частотата и в детската възраст в момента е 10%, един човек ще е с атопичен дерматит, един с хранителна алергия и така нататък. Което е много тъжна констатация. Задължително ли е родителите да доведат новородените си бебета на алерголог? Дори да няма, да стане нещо като така, един рутинен профилактичен преглед на новородените? Ами аз бих отишла още по-далеч и още по-смело в мечтите да консултираме още бременните майки и дори преди да забременеят, особено майките, които имат някаква вече болест. Така, например, майките, които са с поленова алергия, добре да бъдат съветвани да, така да изчислят бременността и раждането, че то да не се случва в поленовият сезон. Защото има проучване, което доказва, че ако детето е родено извън поленовият сезон при родители с поленова алергия, това намалява риска то самото да има поленова алергия. Ако имаме ген пък за хранителна алергия, също има значение тази майка да я срещнем по-рано, да разясним какви храни трябва да консумира по време на бременността, въпреки че и там има доста противоречиви
така проучвания, не бива да се залита, но все пак, ако тя самата е била с алергия към протеините на краве мляко, трябва да знае, че най-доброто за бебето е кърменето, и то поне до 6 месеца, и че в тези 6 месеца тя трябва да намали консумацията на млечни продукти, защото всичко, което преминава, тя консумира, преминава през кърмата и стига така или иначе до детето. Така че има какво да се прави. Аз бих започнала още с тези майки, които искат да плануват детето си, да бъдат срещнати с нас. Дори знам, че в има едно училище за бременни и с удоволствие така бих се включила в това училище, защото смятам, че има какво да се каже на тези бременни. Това е пренаталната профилактика, както ние наричаме. Т.е. профилактика преди още да се появи детето на бял свят. Разбира се, когато се роди детето и особено ако има някакви вече оплаквания, аз доколкото разбрах, вие имате предвид да няма никакви оплаквания и да бъде консултирано с алерголог. Може би за всички не е наложително, но там, където има ген за алергия, където има родители, бащата или майката с някаква алергична болест, мисля, че е повече от необходимо да бъде направена такава консултация. Чудесен въпрос!